Влизаме в пекарна вършец и по-точно в същинския процес по месенето на козунаци. Посрещат ни аромат на ванили и лимон, шоколад и стафиди и трескава подготовка за великденските празници. Освен вкуса обаче проверяваме и най-важния въпрос. Има ли покачване на цените на козунаците? Има много малко увеличение, около 20%. Яйцата са на същата цена като миналата година, брашното е малко увеличено, захарта е на същата цена, така че горе-долу цените са еднакви с миналогодишните. Цената след изпичане и опаковане е същата като миналата година, споделя Петя. Крайната стойност на продукта се определя и от региона, в който се продават козунаците. Има ли покачване и на цената след крайния продукт? При нас не, защото сме в провинцията и няма как, ако дигнем цената, няма да има търсене. И затова цената ни е същата като от миналата година. Половин килограм е 7 лева, 200 грама е 3 лева. Това са обикновените, които са само с стафиди, ванилия, лимонова коричка. При гостуването ни в пекарната проверяваме и още един интересен въпрос. Какво предпочитат гражданите и гостите на Китното градче? Предпочитат да дойдат и да си вземат готов, поне последните години, в които правим козунаци. Повечето хора предпочитат домашен козунак. Козунака е трудно за обработване, трябва много неща да се знаят, така че предпочитат да дойдат да си вземат. А почиващите, които са тук за Великден? Почиващите им харесва, даже ето месец преди това, всеки ден месим козунаци и те си купуват. И все пак, повечето клиенти на пекарната споделят, че държат на вкуса от миналото. Онзи вкус от старите рецепти на пожълтелите тефтери. Затова се обърнахме към стари рецепти, които нашите баби и майки са правили. Не правим много модерните кремове, френски скуткиши, а правим домашни рецепти, които им харесва, като негърче, кексове. Правим, разбира се, и без глутен, правим без захар, правим много модерни неща, но хората предпочитат вече старите неща. За новините ОНЕР, Алекс Христов.